съм Божидара Ковачева и това са моите колежки Симона и Искра. Представям ви екипът на новосъздаденото детско студио Телевизионери. Ние сме учениците в българското училище Джон Атанасов в Чикаго. Чикаго? Но и в Джаскара. За всички, които виждате, това съжалявам. Заводещи. Her name is Муцуна. Yeah, it's recording, by the way. She's recording. Купон, купон, всички на купон. Вече е сезона, започваме купона. Купон, купон. За всички малки и големи деца в Чикаго отваря врати детско студио Телевизионери. Заповядайте на прослушване, за да... Спре го. Тон режисьори. Тон режисьори. За тон режисьори. Режисьор, не разрежисьор. Режисьор. Къде? Така, режисьор. Тон режисьори. Как се казва това? GJ. DJ. Вместо DJ. GJ. Да. Здрасти! Hi, Mom! Аз се казвам Елиза. You need to be in the microphone. Здрасти! Здравейте, аз съм Симона и съм родена в Чикаго. Аз съм част от екипа на детско студио Телевизионери. Здравейте, аз съм Иван. Здравей, червеното кафе. Welcome to the channel. Така. What's up? Купон, купон, всички на купон. Вече е сезона, започваме купона. Купон, купон. За всички малки и големи деца в Чикаго отваря врати детско студио Телевизионери. Заповядайте на прослушване, за да изберем заедно най-подходящата и желана от вас професия. За водещи и репортери Барборко. За ТВ оператори Сръчко. за сценографи, Моливко. за тон режисьори, Джиджи. за режисьори Взеснайко. Прослушването е Безболезно. И отговорно. заниманията с продължителност 90 минути ще се проводят в деня, в който посещавате българското училище. Не забравяйте, и малките стават големи. Елате при нас, за да пораснете бързо. Детско студио Телевизионери ви очаква.